Блясък, стил, ексцентричност и щипка модни клюки. Рецептата за светски живот е стара като света. В една предишна епоха във Варна властват зрелища и интриги сред местния елит, скрити от очите на простолюдието. Но знаете ли кой е първият истински светски скандал в града? Какви са развлеченията на елита преди 100 години и как се поддържа славата на славянската Ница? Край брега още проблясват спомени от фееричните морски вечери, светлини и сенки, многоезична глъч, страсти и слава. За светските събития, баловете в началото на 20 век, шантаните и по-новите им превъплъщения вариететата, разказва новият филм от поредицата номер 1 «Туризмът» – светският блясък на Варна, който скоро ще се появи в програмата на БНТ 2. В следващите минути ще разберем как един варненски проект придоби национална и международна слава. Още един гост в нашата рубрика. Диджей Диан Соло от Deep Zone Project не крие, че морето му липсва. От няколко лета варненската формация, която изгря на клубната музикална сцена преди много години с Камен Воденичаров и Елайс Грей, вече живее и работи в столицата. Лесно ли се прави шоу-бизнес у нас и как се пробива зад граница? Няма нищо лесно, както знаете, просто за всичко стои много работа, труд, усилие на много хора и постоянство. И е много важен човек, нали, когато се предпъне така в неминуемите камъчета и вятърни моменти, които ще излязат, човек да не се отказва и да продължи напред, защото сещам, че Томас Едисън беше изобретил кружката, нали? Той има сигурно поне 1000 неуспеха, но 1001 кружката е светнала и ето до ден днешен всички светиме. Обикновено през лятото морето е притегателна точка за родните звезди. Ще работите или ще почивате през горещите месеци? Определено няма да почиваме, поне не този живот. Много се радвам, че имаме доста участие тук във Варна и около Варна, така че ще го прекараме тук на морето. Цялата група сме много мобилизирани. Сега съвсем скоро излиза най-новата ни песен, тя се казва "Магнит" и така се очаква да стане един от силните летни хитове, така че мисля, че ще имаме доста работа. Освен това и едно турне се задава с нас. Пътуваме до Германия, до Америка. Тук във Варна съвсем скоро ще имаме дати, така че имате доживотна покана за нашата партия. Много хора знаят, че Deep Zone е варненски проект, но вие от няколко години живеете и работите в София. Има ли тъга по морето? О, да. Даже аз сега преди малко буквално пристигам от София и сега вече мога да направя разликата между въздуха, защото буквално като отворих вратата на колата, като вдишах, първо не чух на гласа на звукът на гларусите, което ми прави впечатление вече, преди не ми прави впечатление, защото нали си живеех тук. И второ въздуха, трето е енергията, която има в Варна, е наистина несравнима. Лукс и светска суета. Къде другаде да ги потърсим край морето, ако не на борда на някоя красива яхта? Уважаеми зрители, яхтите винаги са били неразделна част от лукса и светските забавления. Какво трябва да знаете, ако решите да си купувате яхта? Нека разберем. Много е важно да се опитат да определят точно какво искат, какво им трябва, също колко време имат да я ползват. Най-важното е да не се надскачат, както със всяка голяма покупка, защото една яхта извън бюджета може да се превърне повече в бреме, отколкото в удоволствие. Специалистите казват, че в момента повече се търсят ветроходни, а не моторни лодки, но за това се изискват и специални умения. Големите моторни яхти са скъпо удоволствие. Докато се разхождаме из залива, срещаме едно такова бижу, което сякаш по заявка идва към нас. Цената на тази супер яхта се изчислява на няколко милиона евро. Тя предлага невероятен лукс и удобства и определено не е за всеки портфейл. Но пък е такава радост за очите. Някои собственици имат доста ексцентрични желания за своята почивка на море. Колкото по-голяма е една лодка, толкова по-креативен е клиента и съответно и специалните желания наделяват. Това, което ми идва на ум в момента е пилон за еротични танци в салона, който обаче да бъде на телескопичен механизъм, за да може когато майката и бащата на клиента дойдат да се махне, не създава грешното впечатление в тях.
Да кажеш, кои са звездите от шоу-бизнеса ни, които обичат почивката на море? Аз мисля, че шоу-бизнеса, всички звезди от шоу-бизнеса обичат почивка на море. В нашия бранш се срещаме с много от звездите в нашия шоу-бизнес. Това, което ми идва на ум са, примерно, Румънеца Янчев, Емануела, Ивана. Също голям фен на почивката на море и на яхтинга като цяло е Димитър Бербатов, който ни изпуска случай, когато дойде в България и има свободно време да си наеме яхта. Да кажеш, кои са най-романтичните кътчета по Черноморието ни, където може да се отиде с яхта? Напук на общо прието мнение всъщност има доста екзотични, еротични... Има доста екзотични и романтични места по нашето Черноморие. Носка Лякра е едно от тях, но със сигурност най-романтичното, което ми идва така на ум е устието на река Ропотамо, където се влива в Черно море. Там е природен резерват, идват много диви животни да пият вода. Изключително красиво е там. Препоръчвам на всеки, който има възможност да отиде. Уважаеми зрители, това беше всичко от нашата светска вълна в морето от информация за този сезон. Бъдете здрави!